Здравейте с прогнозата за времето на TV+. И през днешния ден облачността ще е по-често значителна, ще има превалявания на места придружени от гръмотевици. Повече валежи се очакват в следобедните часове в Източна България и в планинските райони. Временни разкъсвания на облачността ще има преди обяд. Максималните стойности ще са между 23 и 28 градуса. И по Черноморието ще превали, а максималните температури там ще са от 22 до 24 градуса. Толкова ще бъде и температурата на морската вода. Валежи, придружени от гръмотевици, ще има и в южните райони, предимно в следобедните часове. Дневните стойности там ще са от 26 до 28 градуса, в района на София около 24. Над планините облачността ще бъде предимно значителна. Главно след обяд ще има превалявания от дъжд, придружени и от гръмотевици. Вятърът ще бъде умерен от запад. Без валежи и предимно слънчево ще е над западната част от Британските острови, над Франция и Пиренейския полуостров. Със значителна облачност, но почти без валежи, ще бъде и над Централна Европа и страните по южното крайбрежие на Балтийско море. В останалата част от континента времето ще е предимно облачно с превалявания и гръмотевици. У нас до петък ще останат условията за краткотрайни в отделни райони интензивни валежи, придружени от гръмотевици и усилвания на вятъра. Възможни са и градушки. До сряда преобладаващите максимални температури ще бъдат между 23 и 28 градуса, а в края на седмицата ще се понижат. Тогава валежите ще са по-значителни. Такава е нашата прогноза. Желая ви хубав ден!